Така, за числото 6 и 9, всеки от своята страна на масата ще е винаги прав и този спор може да продължи вечно. И всеки си има правото, нали, да спори за това нещо. Така и в живота ние може да спорим за нещо, което вярваме в него и зависимо от позицията, която се намираме, ние устояваме и защитаваме нашата позиция. Много е важно да имате огледало. Със сигурност имате огледало, но се гледайте повече в него. Гледайте си и цялото тяло. Ако имате по-голямо огледало, още по-хубаво. Това е моят следващ съвет, който мога да ви дам, защото първо огледалото е отражението на нас самите. Показва ни, ако имаме някакъв проблем, ако нещо не е окей в тялото или в лицето, много хора може да си замълчат, виждат тук има някаква надутина и просто могат да се замълчат. Но огледалото винаги ще ни каже истината. И в огледалото естествено може да намерите човека, който може да се справи с всичко. Ставайки, поглеждайте в огледалото и просто си кажете: ето това е човекът, който може да се справи днес с всичко. Нали, като започнем от минималните неща, това, че сме здрави, живи и здрави, че можем да се движиме, че можем да мислиме и най-важното, което е, когато трябва да мислиме, трябва да си използваме мозъка. Мозъка не само като място, в което един килер, примерно, в който само да хвърляме някакви материали. Не, мозъка той не е бункер за мисли и за събиране на материали. Мозъка ни служи за да изпълняваме различни функции. И мозъка е много, много наше голямо силно оръжие, което притежаваме. Защото има изследвания, които доказват, че ние използваме само 3% от мозъка си.